Здравейте и от вторник. Тази седмица започвам влога доста по-късно, но това е защото си почивах общо взето и не сме правили кой знае какво интересно нещо, което да ви снимам. Като цяло се старая влоговете да са изпълнени с по-така важните, интересни моменти от ежедневието, а не да е просто е така да си снимам на празно. Даже по принцип мислех да го започна от утре влога, но хайде ще е от днес. Какво се случва с ръката ми? Първо искам да благодаря на всички за прекрасните съобщения и подкрепата. За щастие ръката ми мина, даже мина доста бързо от очакваното от моя страна. Много съм благодарна, че този доктор ми назначи правилната терапия и ми мина горе-долу след около третия ден. Нали, не напълно, но беше в страхотно състояние, вече си е супер. И аз ето този път постъпих по-отговорно, реших да си остана вкъщи до края на седмицата, за да й дам максимално много време да си почине и да се успокои. Единственият ми проблем в момента е това петно от топка, защото тя мина, но докато ми мине това петно ще отнеме много време. Не знам дали при вас е така, но при мен подобни петънца, леки ранички минават много бавно. Като бях по-малка, по-бързо минаваха, сега минава доста бавно. Използвам повече козметика от преди, което ми помага до някаква степен, но пак си отнема своето си време. Леди си се настани. А иначе, какво правихме днес? Вече бях при Паула на Мигли, както може да забележите. И сега се разхождаме малко с Георги с колата из града, тъй като след като пък ръката ми помина, се разболях. Аз мисля, че заразих от Матей, но няма как да го знаем това със сигурност. И се старая да си стоя повече вкъщи. Нека пауза, защото Лейди видя хъския, те са едни от най-омразните. Да, старая се да си стоя повече вкъщи, за да ми мине, тъй като периода, в който се намирам, изобщо не е окей. Да се разболявам в този период. Иначе, с какво съм облечена днес, малко е така ще ви покажа. Облякох си това екипче от Little Black Dress. Много е удобно между другото, въпреки че долнището ми е голямо и трябва да стигне до шивачка. Но при мен това отнема много време. Другата седмица със сигурност ще си закарам на шивач това долнище. Още един панталон имам. Ще ви го покажа вкъщи, като се пребера него. И трябва да се стеснят и скъсят. Това долнище поне от Little Black Dress ми е супер дължина, но другото ми е и дълго. И сега, след като се разходим, ще се прибираме, логично. Мисля да готвя нещо днес, обаче не съм много сигурна дали ще сготвя нещо по-интересно, но вчера си направих много интересни филийки на фурна. Преоткрих фурната и може би днес ще ги повторя. Това ще се реши в движение. Няма как да не ви снимам тази красота. Времето е страхотно тези дни. Разбира се, аз не мога да излизам, но вижте и дърветата вече са в различни тонове на жълтото, оранжевото и се придава една много хубава есена атмосфера и е доста топличко. Може да видите 18 градуса е в момента навън, а е още 10. Днес си вкъщи, аз се захванах да си приготвям храната за днес и за утре евентуално. Тук съм измила бейби спанак, това ще ми стане навик още от предишния влог. Бейби спанак съм си измила и подготвила, нарязах си зелен лук, поне аз така му казвам, прас лук, зелен лук. Доколкото знам, има разлика между двете. Прас лука е по голям по мои спомени. Но аз на този си му казвам зелен лук. Ще нарежа кисели краставички вътре, печени чушки. Ето така. И сушени домати. Ще смеся всичко това с яйца и сирене, разбира се. И ще си направя един хубав мишмаш. Общо взето по моя си рецепта, измислица. С неща, които харесвам и обичам да ям също. Ще си направя и авокадо. Ето тук ми е авокадото с сирене. Авокадо си взимам от пазара, който е до гребната база. Винаги момичето ми избира много хубави авокадота. В смисъл, примерно, като и кажа да е готово за ядене, наистина е готово за ядене. Този не ми се получава. Не, ще го оставя за Георги после. Сега ще си режа краставиците, докато говоря с вас.
и наистина е готово самото авокадо за ядене. Като я кажа да е готово за следващия ден, отново е страхотно качество и си е готово за следващия ден, което за мен е много важно, защото ако тръгна сама да си купувам от магазина, не всеки път си намирам хубаво авокадо. Сорта им е различен също от магазина, от този сорт, който тя предлага. Тя предлага от по-големите, докато масово в магазините се предлагат такива, които са мънички и по-тъмни от този сорт, така да се каже. И ще си изпека и на фурната чилийки с сушени домат, песто и маслини. И там ще сложа и месо, тъй като в яйцата няма да слагам месо, защото ако Георги иска да си сипа да яде от мишмаша, да си го направи на спокойствие, защото сложа ли месо, той няма и да го опита даже по никакъв начин. Но аз много държа на спанака и си измислям всякакви варианти, по които да си го приготвя, защото ми действа много добре на организма. Чувствам се много добре, откакто засилих приема на спанак в менюто си. Пишете ми в коментарите, вие дали обичате спанак, хапвате ли го често и какво мислите за него. Също толкова добре ми действа и авокадо. Добро утро от сряда. Вчера не съм ви снимала нищо, след като ви снимах докато готвя. Общо взето се получи добре омлета, така че ви препоръчвам да пробвам омлета. Мишмаша. Не знам какво се случва с мен. Нещо ми бяга речта. Не само сега, знам. Получи се вкусно, така че ви препоръчвам да го пробвате, ако имате желание. Мишмаша. На мен днес хремата ми е по-засилена. Разбира се, защо пак да не е. Все пак съм на работа и ще стоя наведена цял ден. И в тази поза е още по-деприятно да имаш хрема. Но няма какво да се направи по въпроса, така че ще се надяваме да не е чак толкова зле през деня. Иначе времето е много приятно. Сега 8.25 и 14 градуса, октомври месец, 25, което е доста и хубаво, и лошо, че е толкова топло. Сутринта станах, направих си тренировката и вече сме пред салона. Чакам да стане 9 часа и да започваме днешния ден. Нямам търпение, имам чувство, че не съм работила цяла вечност. Готова съм с първата си клиентка и почивката не ми е повлияла на скоростта. Тя беше от 9, виждате колко е часа. Гел върху естествен нокът и тя пожела да изложим само един слой, бомбшел. Това е една от любимите бази на клиентите в салона и свършва най-бързо, между другото. Може да се случи използвана като цвят. И то само един слой върху млечно-белия гел. Въпреки че успях да добирам часове днес като за първи ден, съм готова вече с втората си клиентка и съм много доволна от себе си, защото хем ще ми остане време, хем успях да поправя грешката си, че съм добирала часове, на който ще ви обясна как. Готова съм с още една поддръжка за днес и сложихме един слой санд. Не съм ви снимала много днес маникюри, тъй като правя само едноцветния. В момента съм се излегнала ето така на дивана, защото тази хрема ще ме довърши просто. Явно е такъв период, в който трябва да боледувам. Ръката естествено работих малко и започна отново да ме боли, но е умерената болка, която съм свикнала и нямам проблем да си я търпя. Остават ми още две клиентки. Предполагам, че и при тях ще са едноцветни маникюрите, така че утре ще продължим и най-вероятно утре ще са по-декорираните. Повечето пъти, когато единия ден е по-едноцветен, следващия ден е по-цветен, така че винаги така се подреждат нещата. Но ще видим дали ще позная. Почваме залагането от сега, 5 часа и 4 минути. Днес Алинка беше донесла баница от майка си и ядох баница. Баница домашна не бях яла от както аз съм правила последно, което не си спомням кога е, но беше доста отдавна. И хем съжалявам, че си позволих това изкушение, хем съм толкова доволна, защото беше наистина много, много вкусна. Добро утро и от четвъртък. Един съвет. Ако се събудите сутрин и лицето ви е подуто, взимате си нещо студено от хладилника и почвате да се минавате с него на местата, където лицето ви изглежда подуто. Защото иначе при мен вече няма спадане. Не знам, най-вероятно това пак е някаква промяна от всичките лекарства, с които ме набъкаха.
Но аз преди не съм се събуждала с подуто лице или да ми е подуто през деня. Вчера вечерта, последно като снимах за влога, също имах чувство, че ми изглежда подуто лицето на камера. Но не знам, вие ще кажете. Със сигурност от тези всичките хормони, които изпивам, но няма как. Целта оправдава средствата, както обичам да казвам. А днес хубавата новина е, че аз се радвах, че съм на работа, но отчасти се радвам, че днес съм от по-късно на работа, защото ръката пак ме боли. Ръката след вчера пак започва да ме боли по онзи начин, по който ме боля тогава, когато стана голямата болка. Така че по-добре, че днеска съм с по-намален график, за да мога да си почина и да не се засилва болката. Също както чувате, хремата ми е в отвратително състояние, но няма проблем, няма проблем. Надявам се поне лицето ми да спадне нещо. Не знам какво се случва с моя организъм напоследък, нещо не е момента явно. Направих си си баланс и активайзър. Аз си ги смесвам двете. Редувам ги, примерно сутрин, ако не ми се пие от Basics, си правя от така, тази комбинация. Но пак кафе не пия, вече спрях да пия отново и всякакво кафе, смисъл пия само без кофеиново от Starbucks. И това е. И да, общо взето между другото това със студеното съм гледала едно момиче, което го правише с замразена краставица, помагало много за свиването и на порите, така че може и това да ми помогне на мен. В случай, моето не е замразена краставица, моето е компрес за устни след поставяне на филър от доктора ми, който компрес за устни не е използвал. За устни е използвал го ето в такива ситуации. Пишете ми в коментарите, вие подувате ли се сутрин и каква е вашата тактика за това да ви спадне лицето. Все пак наближавам 30-те години, може това да е от това. Слязохме да разходим леди и аз си взех един фреш от портокал. Това ми препоръчахте в Инстаграм. По принцип портокал, ябълка и морков, но в сладкарничката до нас предлагаха само от портокал, така че пак е нещо. Времето на днес е много, много приятно навън. Даже реално, ако ходя бързо, ще ми стане сега с това облекло, което съм. Но вчера пък не се облякох толкова много и ми беше студено и се наложи Георги да ми носи елека от къщи, защото иначе нямаше как да я издържа. Минах си косата с лилавия шампуан и ако виждате разлика в цвета, от това е. Мисля скоро, че ми е време да ходя на фризьор, обаче да видим кога ще се случи това. Старая се максимално дълго време да избегна този момент, за да мога да си съхраня косата максимално. И за пореден път, тъй като сега Георги ми показа поредното такова нещо, ще ви апелирам да почиствате след домашните си любимци. Това, че е навън, не означава, че може да си го оставите. Ако е у вас, няма да го оставите така. Така че почиствайте си, не е чак толкова сложно. Дори хартийка си вземете от вкъщи, ако не е пликче. Каквото и да е, просто почиствайте. Прахме се до вкъщи, след като напазарувахме от Лекси и вижте какво открил Георги, нова активия. Показвам ви само тази част, защото другото е така. Това е и нейното количество, без захар е. И на мен ми харесва, честно казвам, на вкус, не знам за вас, но аз съм голям фен на Activia от години. Насам това не е реклама или нещо, просто сега Георги купи тази, иначе почти всеки ден си хапвам по една натурална Activia. Преди хапвах от тези, които са с вкусове, но ми идват много сладки вече и затова си взимам сега натурална. И много се радвам на тази, защото тя е с плодове и не е толкова сладка. Така че ви я препоръчвам, вече я опитах, харесва ми на мен лично, е така изглежда и да, препоръчвам ви, просто реших да ви го покажа това, защото е нещо ново, което тествах току-що. И вече тръгвам към салона, часът е 2 часа почти, ще минем през аптеката, защото трябва да си купя още лекарства и не мога да повярвам, че взимаме така по тениска на 26 октомври, навън в момента показва, че е 22 градуса. Горната ми дреха е в колата. Надявам се в салон да не ми е студено, защото
установих, че може би в самия салон е по-хладно, отколкото на. Добре, че съществува Shop Desi. Това е любимото ми не нон-стопче, но аз така си му казвам, че е нон-стопче, въпреки че не е нон-стоп. Shop Desi в Корона го има. Има го и под Райски кът. И правят фрешове там, и то не е просто от портокал, както си взех сутринта. Това е фреш от ябълка, лимон и морков. Нямам търпение да го опитам и си взех 1 литър да си имам. И вече отиваме към салона, защото е 2.16, а клиентката ми е от 2.30. Готова съм с първата поддръжка за днес и направихме тъмно лила в мрамор с малко златно фолио. Тези модели са ми любими, защото винаги стоят много красиво, стилно и се отиват с всичко. Машиничката ми беше в салона, сложила съм си да си работя с нея, защото иначе просто няма как да се случат нещата. Сега има време до следващата си клиентка да си отмине малко от фрешчето. Между другото, доста ме ободри. Препоръчвам ви го. Ето съвета, който ми дадохте в Инстаграм с фрешовете по действо. Смятам, че изглеждам и доста по-добре от отколкото бях сутринта. Поне така се виждам и на камера, вие ще кажете. Също ми сподели едно момиче за едни добавки на The Green Bear, които помагат срещу задържането на вода. И в последствие, първо след като се консултирам с лекаря, ще видя дали мога да си ги купя и ще ги тествам. По принцип аз си бях много доволна от чайовете на The Green Bear, просто исках да е разнообразен, затова почнах FitLine и сега съм по средата. И двете ми неща ми харесват, и двете неща имат много добро действие. Вие кое предпочитате, FitLine или The Green Bear? Ако сте ги пробвали, разбира се. Готова съм с още един гелак за днес и вече тук имаме малко декорация най-сетне. Както ви казах, днес ако бях пълен ден на работа, щях да имам декорации. Първо мрамор, ето сега имаме есени декорации, тиква и една малка лисичка. Да видим и последната клиентка какво ще си изглежда. Честно да ви кажа, днес максимално усещам действието на синичката, защото като я сваля, болката си се връща. Както беше малко преди да се получи вече сериозното схващане на ръката, а с нея е малко по-добре, по-приемливо. А днес какво ще се случва, между другото, бях забравила да ви кажа. Извикахме фирма за почистване на салона, този път нова фирма. И ще почистят през нощта хората, което нас ни улеснява изключително много, тъй като няма да се налага да местиме часове на клиенти, особено момичетата, тъй като е много сложно да се организира ден, в който салона да е празен, което е страхотно по принцип, но за такива мероприятия е доста така неприятно. И сме много благодарни двамата с Георги, че тази фирма се съгласи, даже те си го предложиха, не сме го предлагали ние, да извършат почистването през нощта. После ще ви покажа, разбира се, ще ви кажа дали сме доволни, каква е била сумата, и ако сме доволни, ще ви покажа и самата фирма. Мисля, че в колата имаме тяхно банерче, а се получи много случайно да я намерим тази фирма. Бяха спряли пред нашия вход и търсиха една съседка, която ги беше извикала. И така се заговорихме с тях и така взехме техните координати и се разбрахме да се извърши почистване и на салона, като другото важно нещо, което те ще направят, е, че ще почистят дори кожените столове по някакъв начин, по-специфичен, което е страхотно, тъй като те са доста замърсени от работа. И влязохме сега в салона. Искам да ви кажа, че всичко е пъти по-добре изчистено от миналия път. Прозорците, диваните, всичко. Всичко е толкова, даже тази качалка тук много добро място, между другото. Може и там да си остане. Да, харесва ми. Много добре изчистено, абсолютно всичко. Да, и килимчето се е изпарали. Ето, може да видите, няма една прашинка никъде. Колкото ще видите от видеото. Но ето го и от дивана, и той е изпран. А най-много ми направи впечатление нашите столове, тъй като те много трудно се чистят. И те са казали на Георги даже, че почти нищо не са успяли да изчистят, а той е супер изчистен, защото седалката му беше синя-синя. Моя стол също е направо чисто бял. Супер съм впечатлена аз от това почистване. И само да стигна до фуарчетата. Ви ги показвам, защото хората почистват и апартаменти, всичко. Ето, Георги сега ще ми ги даде. Изправи се и чертичката, която е за под педикюра. Ето ги. Хайде да я фокусирай. Телефон. Така. Ето това са техните данни на фирмата за почистване.
siri77 memus@abv.bg е имейла. Тук имате телефонни номера. И хората са много любезни. Наистина, почистването е страхотно. Стъклото също, стъклото. Огледалото също е изключително чисто. Всичко, всичко е перфектно изчистено. Наистина сме много доволни. И Леди е доволна, нали, Леди? Сега отиваме да разходим Леди, тъй като аз имам време. От 10 часа съм днес на работа. Да, може да минем да си взема и Starbucks. На този път ще си взема топъл, тъй като гърлото ми още не се е оправило и да не пия студени напитки. И също най-големия плюс за тази фирма, че извършиха по свое желание почистването вечерта, тъй като и това е страхотно за нас, тъй като не се налагаше да затваряме салона, както ви обясних, да местиме часове на клиенти, да губиме работен ден, което смятам, че е един огромен плюс. В сравнение с миналото почистване, цената е малко по-висока, но качеството е по-високо според мен и според Георги. И най-важното, не ни забравиха, не закъсняха, дойдоха си на време хората, не се налагаше да звъним 5 пъти, да питаме ще идват ли изобщо, няма ли да идват, а времето навън, ето виждате го, излезе много добре днес. 19 градуса, 13, извинявам се. Пишете в коментарите дали ви харесва, ето така да ви снимам и да ви говоря, а не постоянно да снимам себе си. Готова съм вече с първата си фенка за днес и тя си добра превиване с бяло. Отдолу съм сложила дораба за First Love на Яна Нелс. Фенката ми беше от 10 часовника, ми нищо се не изключил. Но сега часът е 10.40. И аз ще имам време да си пия фреш. А вижте, между другото, маската ми е в тон с половър. Днеска си обляк от този половър, който е на от Little Black Dress. А защо съм с маска? Защото все пак съм болна. Дани също е с маска. И да ни предаваме нататък, също и да се пазим. Но по принцип, доколкото стигат моите познания, маската е повече да пази околните, а не толкова да пази нас. Но се слагам докато работя с клиентките и се чувствам доста по-добре с нея, защото така не ми дразни пръхът, следователно не ми предизвиква кашлица, но тя е така иначе почти ми е минала кашлицата. За щастие, поне тя спря. Банята също е изчистена много добре, между другото, и са отпушили канала, което е страхотно. А тук е момента, в който искам леко да ви се оплача. Поръчах си от Алеса дрехи. Те ще дойдат чак средата на ноември месец. Това е едно на ръка. Хайде с Алесите, вече съм свикнала, приемам го. Поръчах си от Nicole Collection едно екипче миналата седмица. Мисля, че в събота. Да, в събота беше, защото ходих и до магазина, но в магазина го нямаше. И казаха, че като пристигнат в магазина, може да ми се обадят да отида да го взема оттам или да си го поръчам от сайта. И аз реших да си го поръчам от сайта, защото не знам дали ще има време да отида до магазина и така нататък. Началото на седмицата вече беше в магазина, все още при мен не е пристигнал. Казаха, че до края на седмицата ще пристигне. Днес е петък, така че да се надяваме утре, стискаме палци, утре в събота да пристигне екипчето, защото наистина много искам да си го нося. В момента не ми се носят дънки и даже тази седмица мисля, че обличам дънки за втори път. Те, въпросът ми е, вие като си поръчвате, ако сте си поръчвали от Nicole Collection, за колко време ви идват нещата? По принцип, при мен винаги са идвали до сега бързичко, но може би сега има някакъв проблем. Пак казвам, не го казвам това с лошо, споделям просто ситуация с вас и ми е интересно да чуя вашето мнение по въпроса. А иначе екипа изглежда супер удобен. Разбира се, най-вероятно ще ми се наложи да го занеса на шивач, да го скъса. Аз и за това бързах да пристигне, за да го занеса на шивачка, за да мога да го нося, защото прачолите 100% ще са ми дълги. Готова съм с още един гел лак за днес и направихме преливане с брокат, като първо слагам броката и след това слагам нюд цвета, в случая това е бомбшил, преливам с омбречетката и след това слагам топла, така преливането става още по-плавно. Поръчах за хапване за мен, за момичетата и за Георги чистик. Поръчах този път от Виктория ресторант, мисля, че така се произнася. Поръчах му чизкейк с бял шоколад и смокини. Добре, че имаме хладилник да му го прибера. Хубаво е, че имаше добавка спанак, тъй като нямаме кутии за храна вкъщи и ето ме го мен спанака тук. И тук вече са техните салатки. Мисля, че това ще е Цезар салатата. Много салати са така, като гледате още една Цезар салата на тук. Сега да видим. Сега да видим тук, но трябва да спра сега. Тук вече идваме към моята част от поръчката. Освен спаната си взех авокадо салата или авокадо капрезе, не знам как се водиш. Това е пълно авокадо.
Има отстрани малко рукола, домат, киноа, сосче. За Викито тя си избра салата бората, но салата най-много тежа между другото. Дигни да видиш колко е тежко. Оле да. Да. Бая сиреница. И ето е другата ми салата, домашна салата се води. Към нея се добави фукнито в спанака, сирене, хлебче, сосче, печени чушки. Общо взето, какво ще хапвам аз днес, да обобщим. Това е за Георги, аз ще хапвам ето тези салатки. По-малко, обаче от всичко има и е супер това, защото аз обичам да имам избор, но да не е голямо количество. И мога така да си ги разпределя. И тъй като повече ми се яде просто спанак, си пресипах половината авокадо тук и сега ще го вкуся, разбира се. И ще го смеся и ще се стане една отделна салатка. Ето я и другата домашната салата. Имаш тук едно хлебче, опитам го, много е хубаво. Това е печена чушка и малко домат и няколко маслинки. Та да, реално като се четаят трите салатки, си правят една сериозна голяма порция. Но иначе по-отделно, ако си вземете само това, няма как да ви стигне за цял ден със сигурност. След като хапнах малко набързо, продължавам с поддръжка на гел върху естествен нокът. Този модел ми беше един от любимите от миналия месец като дизайн. Сега ще ги свалим, разбира се, ще видим какво ще правим. Ето ни вече готови новите нокти, новата поддръжка. Направих нещо по-елегантно с нокти с брокат. Използвам златните гелови брокатчета и като цяло не само златните на Яна Нелс. Те са в едни манички квадратни кутийки, ако ги търсите в сайта. Готова съм с още една поддръжка на гел върху естествено, като и тук кленката ми пожела един слой бомбшел и ето така по този начин малко камъчета. А както чухте, Вики вече се заканва да се обади на фирмата за почистване да й почистят колата. Продължаваме с гел лак. Тук сме правили есенни стенца и Пуловър, как се прави? Слагате си топ лак, запичате го и след това рисувате с цвета, който искате да ви е и пуловъра, и поръсвате с акрилна пудра няколко пъти, докато попие добре, и след това изпичате отново и ви е готов. Както виждате, месец по-късно пуловъра си стои. Готова съм и с последната си клиентка за днес и това е модела, който си избра тя. Ето виждате в колко часа приключва. И така ще приключа и тази седмица влога, така приключвам от... Не ми приключва работната седмица. Явно съм изморена, щом почвам да говоря глупости. Но така ще приключим тази седмица влога с този розов модел. Пожелавам ви следващата седмица да ви е розова, колкото бяха розови ногтите на моята клиентка. Надявам се все пак влога, въпреки че беше по-така лежерен, ежедневен, с не толкова много информация в него или разнообразни неща, а просто няколко дена с мен, съвсем нормални, basic дни. Но надявам се пак влога да ви е бил интересен и съм ви била полезна. А също така не забравяйте да пишете в коментарите вашето мнение или въпроси и да се абонирате за мой YouTube канал, като натиснете бутона subscribe и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Съвсем скоро очаквайте видеото с Георги, в което ще говорим за салона, за бизнеса и през какво сме преминали ние двамата, за да стигнем до тук. Надявам се да ви е полезно и да ви е интересно, разбира се. И също така, на последно място, но не на последно, ще съм ви много благодарна, ако ме последвате в моя Instagram профил Деница Василева 1991. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео. До скоро, лека вечер или прекрасен ден!